Българските политици следват изпитания путински модел. Тяхната основна конвертируема стока, която предлагат на политическия пазар, това е всяването на страх. Защото когато човек е оплашен, той е изключително лесно манипулируем. Оплашеният човек търси някакъв брод, търси някакво спасение. А ние българите по принцип сме абсолютно податливи към един дефект в нашото мислене. Ние винаги очакваме да дойде Месията, както е в Библията Deus Ex Machina, нали? По някакъв начин Господ да слезе от небето и да оправи всички земни бъркотии. Така че действително продажбата на страх е абсолютно класическа и схема, която се прилага и на тези избори, доколкото въобще има предизборна кампания отново за пореден път и на тези предсрочни избори.